Ако ми кажете, че не сте чували за методът Монтесори, няма да ви повярвам. Мария Монтесори е жената направила революция в детското образование. Тя е променила класни стаи по целия свят и е един от най-известните педагози в историята. Тя е първата жена лекар в Италия и една от първите в Европа. Тя споделя, че децата се учат от абсолютно всичко наоколо и попиват като гъби. Мария Монтесори споделя, че родителите са най-важният фактор в израстването на детето. Ако родителите критикуват децата си, те ще правят същото и ще искат да съдят. Ако родителите показват враждебност пред тях, те ще бъдат агресивни и ще искат да се бият. Ако се надсмивате на детето си, то ще бъде плахо и покорно. Но, ако бъдете снисходителни с малкото човече, то ще се научи да бъде търпеливо. Ако го поощрявате, то ще бъде уверено в себе си, и ако отправяте похвали към него, то ще се научи да оценява и най-малките неща. Мария казва, че никога не трябва да говорите лошо за детето пред самия него и дори пред други хора. И винаги трябва да му обръщате внимание тогава, когато има нужда от вас и иска да ви зададе въпрос. Това са някои от заключенията, до които ще стигнете, четейки книгата Детето в семейството. Изпитаните методи на Мария Монтесори продължават да се доказват години наред. Това е книга, която трябва да притежава всеки родител.